Добро утро, Бургас. В сряда, 17 май е днес, навън допреди малко валя, а сега временно е сухо и пътните настилки са влажни, но отново ще вали. Жълт код за опасни метеорологични явления е обявен за почти цялата част на страната, с изключение на Североизточна България. Обявен е жълт код за валежи с гръмотевици, с изключение на Силистра, Добрич, Варна и Шумен. Ще има валежи от дъжд в планинските и югоизточните райони, има условия и за градушки. Максималните температури ще са в широки граници от 15 до 17 градуса, а в Северозападна България до 22-24 градуса. На места и в Южна България температурите ще достигат такъв максимум. Тук при нас по Черноморието облачността ще е променлива, често значителна и с валежи от дъжд, по-интензивни придружени с гръмотевици по южното крайбрежие. С умерен вятър и максимални температури между 17 и 20 градуса. Температурата на морската вода е 14-16 градуса. Какво ще бъде времето и през следващите дни? Очаква се захлаждане. Ще има краткотрайни, временно интензивни валежи от дъжд, придружени с гръмотевици, а затоплянето се отлага с няколко дни. Тази сутрин в студиото очакваме Мариана Стоева. Тя е автор на книгата 144, написана по акашовите записи. За какво става дума, ще ви припомним с нея. Тя е вдъхновена за своите книги и събития, които организира, от изключително интересните пътувания, които предприема. Сега се завърна от пътуване във Виетнам. Имаме невероятно красиви снимки, изпратени от нея. Снимки от тази екзотична за нас дестинация, която тя ще ни покаже и ще ни разкаже какво видя там, какво я вдъхнови и както за това какво е предприела в своята работа тук в Бургас, какво и предстои. Есмера Ибрям ще бъде тук с по-интересното и любопитното от света на спорта, а в прегледа на печата имаме вестник Труд тази сутрин. Сега започвам с новините. Днес първо заседание на прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет, след като шестима членове поискаха отстраняването на главния прокурор Иван Гешев, а той от своя страна заговори за политически натиск. Войната в съдебната система ескалира все повече. Вчера заместникът на Гешев Борислав Сарафов подаде сигнал в държавното обвинение срещу свой ръководител за общо три престъпления. Влияние върху наблюдаващ прокурор, незаконни записи на телефонен разговор с член на Висшия съдебен съвет и присвояване на държавен имот. Малко след това обвинител номер 1 внесе във Висшия съдебен съвет искане за образуване на дисциплинарно производство срещу неговия заместник Сарафов. Ще следим темата. А сега към новините от Бургас. Полицията предприема специални мерки заради абитуриентските балове. Вече са проведени срещи с директори, уточнени са маршрути за придвижване. И тази година местата и часовете за събиране на родители и ученици за изпращане на абитуриентите в Бургас са направени с цел да не се допуска голямо струпване на хора на едно място, както и да не се образува засилен пътен трафик към местата за провеждане на баловете. Автомобилите, както и излизането от купето по време на движение, както и претоварването с повече хора в автомобила е нарушение на закона и се наказва с глоба между 20 до 50 лева. Всички областни дирекции на МВР са получили писма, а екипите на пътната и охранителна полиция ще са ангажирани с спазването на реда по време на баловете. От полицията предупредиха, че през целия ден в Бургас по маршрутите и около местата за събиране и изпращане на абитуриентите ще има
засилено полицейско присъствие по маршрутите с патрули, с камери и цивилни коли с видеорегистратори, които ще санкционират всички нарушители на пътя, като ще се проверява за рисково шофиране, употреба на алкохол и наркотици и други нарушения. Основните пунктове за събиране и изпращане на зрелостниците и тази година традиционно в Бургас си остават Морската градина, като най-много абитуриенти ще се изпращат на Пантеона. Останалите сборни пунктове в Морската градина са терасата до културен център Морско казино, както и паметника на Пушкин. Медици от няколко града на страната ще мерят сили в тенис турнир за лекари. А събитието е част от поредицата Спортува и с мисия СКОЦ Бургас. Партньорство с Община Бургас. В тенис турнира могат да участват и хора, които не са от лекарското съсловие. Той ще се проведе на кортовете в парк Езеро тази събота и неделя от 10 часа. Има 4 записани отбора до този момент, като единия от комплексния онкологичен център. Управителят на медицинското заведение професор Христо Бозов ще бъде негов капитан. Всеки отбор ще бъде съставен от 2 мъже плюс 1 резерва и 2 жени плюс 1 резерва. Срещите ще бъдат поединично и по двойки. Управителят на КОЦ Бургас, професор Бозов, изказа огромна благодарност на Община Бургас, кмета на града Димитър Николов и отговорниците по спортни дейности, които са предоставили безплатно 6, 7, 9 и 10 корт за спортното събитие. През последните 2 години Община Бургас реализира проект за модернизация на уличното осветление в 22 зони, разположени по протежението на булеварди и главни улици, откъдето минават много автомобили и пешеходци в Бургас. Бяха подменени хиляди осветителни тела. Проектът включва също така реновиране на табла за управление и стълбове по главните пътни артерии. Внедряването на тези мерки за енергийна ефективност, Бургас плаща по-малко за електричество, а лампите светят по-силно. Община Бургас иска през следващите години да разгърне тази инициатива в кварталите и по-малките улици. Вече се работи и има напредък в квартал Възраждане. До сега там е извършена подмяна на старите осветителни тела с нови, енергоефективни на следните места. Улица Гладстон – 50 броя осветителни тела, улица Сливница – 32 броя, на улица Калуян – 55 броя, на Патриарх Евтими, улица Съгласие – 6 броя, улица Цар Асен – 9 броя, на улица Княз Борис – подмяна на 7 броя стълбове осветителни тела. Сега се работи за подмяна на 29 броя стълбове и поставяне на нови паркови осветителни тела тип камбана на парково осветление в градинката зад старата поща. Боядисват се всички стълбове по съответните улици, предстои подмяна на 30 броя стълбове и поставяне на нови осветителни тела тип камбана в Борисовата. По пътя на глината. Така се нарича най-новия проект, който стартира в социален център Бургас. Проектът ще помогне на потребителите на центъра да работят с глина на гранчарско колело и да се запознаят с културното ни наследство, както и с българските художествени занаяти. Проектът се осъществява с финансовата подкрепа на Агенцията на хората с увреждания. Новият проект ще продължи 6 месеца и ще бъдат закупени 2 гранчарски колела, на които потребителите от социалния център ще изработват глинени съдове. В обучението се включват 22 потребители, които ще преминат курс за работа с глина. Проектът ще продължи 6 месеца и включва пътуване до Троянската школа по занаяти и Айтоския генгер. До сега с глина не бяхме работили, но миналата година покрай едно гостуване в читалището в Долно Езеро, където станахме свидетели на занятия по гранчарство, се запалихме и така се роди идеята и ние да организираме тези обучения. В рамките на проекта за период от 6 месеца ще проведем серия от занятия. Разбира се, занятията ще бъдат водени от обучители. Това са небезизвестните в нашия район Андон Орлов, който е потомствен гранчар, майстор гранчар, и също така Николай Николов, който е художник, също обучител по гранчарство. Те ще проведат обучение с нашите потребители и ще ги научат да правят глинени съдове. В ателието за работа с глина в социалния център, което стартира с уроците по изработване на керамични и глинени съдове, вече има и преподавател.
Това е потомствения майстор гранчар от етнографски комплекс Генгер в Айтос Андон Орлов и неговия колега художника Николай Николов. Ще започваме с силикатни форми, ще отливаме на калъп различни моделчета глинени, значи ще наблегнем по-скоро на по-морски амфори, мирнишки раковинки, където да са по-тематични за града. Почваме с кълъпчета, понеже е по-лесно да се излеят, нали, имаме готова форма в тях, след което ще се ретушират, ще се обработят, всеки ще може сам да се докосне, нали, произведението, да си го, нали, ретушира, да го заглади, да придобие така по-съвършена форма, след което ще го цветим пак с ангоби, да стане, нали, съвсем завършен вид, ще се изпече и накрая смятаме да направим една малка изложба. С проекта се предоставя възможност на потребителите на центъра с запознаване на фолклорните обичаи и провокиране на творческата активност. Всъщност аз се радвам, че ще бъде осъществено това мероприятие, защото ние тук сме събрани, за да вършим хубави неща и хубави дейности, които са свързани с едно ново начало, което ще бъде много хубаво. Чрез арт-терапия, ображението си, творческия и естетичния си усет, фината моторика и координация. Накрая нещо любопитно от космоса. Международната космическа станция остаря технологично. Тя е с размерите на футболно игрище и тежи над 400 тона. Обикаля планетата ни със скорост около 29 000 км в час на цената на 150 милиарда долара. Тя не е оставала празна, откакто първият екипаж стъпва на борда и през ноември 2000 година. Сега обаче хардуерът ѝ остарява и това ще наложи приземяването ѝ през земната атмосфера и до океана. Хиляди научни експерименти са проведени на Международната космическа станция, както от руска, така и от американска страна. Някои от тях включват проучвания за произхода на болестта на Алцхаймер и Паркинсон, изследвания за нови агрегатни състояния на материята, разработване на нови методи за отглеждане на храна в космоса и други. Макар голяма част от научната общественост да е съгласна, че Международната космическа станция е абсолютен успех, не всички са на това мнение. Само от гледна точка на науката, инвестицията със сигурност не се е възвърнала. Пращането на хора в космоса е много скъпо и бъдещето на пътуването в космоса остава за милиардери и приключенци. И наистина НАСА вече прехвърли отговорността към изпращането на хора в космоса към частни компании. Успехите на Boeing и SpaceX не са за подценяване, но въпросът какво ще замени Международната космическа станция след практическото ѝ бракуване през 2031 година остава висящ. План за сега няма, но една от възможностите е вместо голяма станция в орбита около Земята да се появят няколко по-малки, но по-специализирани. Интерес за подобно действие вече проявиха няколко частни компании. Дали обаче глобалното общество ще успее да обедини усилията си и да ги канализира към градежа на достоен заместител на МКС, остава неизвестно. По-вероятно е постигнатия през 2000 година грандиозен успех, поне за сега да остане в историята като единствен по рода си, а бъдещето на човечеството в космоса да бъде поставено на пауза. Един наистина мащабен космически проект, който обединяваше човечеството, за съжаление приключи и не се знае в какъв етап ще продължи човечеството в покоряването на космоса. Останете с нас, продължавам след малко с прегледа на вестник Труд. Добро утро, Бургас, продължава с прегледа на печата. Вестник Труд е с водещо заглавие, разбира се, в сблъсъците по върховете. Политически експерти, провалът се дължи на бившия ни еврокомисар. Мария Габриел излезе виновна, че отново няма да имаме правителство. ГЕРБ няма подкрепа за кабинет с Мария Габриел, констатира още Вестник Труд, нещо, което вече виждаме всички. След една краткосрочна надежда, която ни беше осенила.
Предсрочните избори се очертават като единствен изход, смятат депутати. Непремерено изказване минирало първия мандат. Това е заключението на анализа на вестник Труд. Непремереното изказване на номинираната за премиер от ГЕРБ Мария Габриел за отстраняване на главния прокурор Иван Гешев минирало първия мандат за съставяне на правителство. Това бяха категорични пред Труд политически наблюдатели след вчерашните заседания на партийните органи на ППДБ и ДПС се разбра, че ГЕРБ СДС няма да могат да разчитат на подкрепата на двете парламентарни групи за правителство. Шести предсрочни избори са най-вероятният изход от създалата се политическа криза, смятат анализаторите. На страница 2 и 3 надежда всяка тука оставете. Пак казвам, за кратко имаше просветление и надежда с личността на Мария Габриел, която се хареса на всички, но от Труд смятат, че нейното непремерено според тях изказване за оставката на Иван Гешев е провалило преговорите, незнайно защо. От малко по-нагоре можем да прочетем за сблъсъка в прокурорската колегия, другия скандал в държавата. Гешев има 7 дни да обори искането за оставка. Сарафов внесе сигнал срещу обвинител номер 1 в прокуратурата, а главният прокурор поиска дисциплинарно наказание за заместника си. Войната продължава с всякакви средства, включително заместник прокурорът се оплака, че се страхува от саморазправа и поиска охрана. На страница 4 и 5 можем да прочетем още от това какво е евентуално възможното развитие на нещата. На страница 24 Джони Деп, но след малко ще отгърна, това е последната страница в рубриката Силуети, който открива Кан. Чакаме го в София през юни, ще прочетем повече за него малко по-късно. А сега към снимката, която ни показва един мечо. Напоследък все повече мечки слизат в населените места. Тук дори в град Габрово. Мечка слезе да разгледа Габрово. Знаем, че Габрово е обградено от големи вековни гори и мечката явно е огладняла. Няма какво да се яде в момента в гората. Мечка се разходи спокойно на главния път и разгледа една от автокъщите в Габрово. Животното не се притесни от клаксоните на минаващите автомобили. Това е втора мечка, която беше забелязана съвсем спокойно да се разхожда по улиците в Габровския район. Вляво интервю с професор Антоанета Христова, политически психолог. Голяма грешка на Борисов ще бъде, ако подкрепи ППДБ за втория мандат. На страница 10-11. ЦРУ вербува шпиони в Русия с онлайн видео. Публикувано е в социалните медии как се случва. На страница 7. А биосоциалните аспекти на съвременното варварство ще разберете от рубриката Гласове с доктор Георги Чалдъков. Убийствената епидемия в САЩ се оглежда в мозъчните огледала на света. На страница 8. Съвременното варварство и убийствената епидемия. Прочетете за какво става въпрос, а аз откръщам вече, за да видя нещо повече за големия Джони Деп, когато очакваме и в България. До дъно е заглавието на публикацията. Пияният пират Джони Деп започва своето кралско завръщане от фестивала в Кан. Буквално актьорът е Луи 15-ти. Пишната костюмна драма Жана Дюбари и тежките червени килими на лазурния бряг сигнализират реабилитацията му. Другият месец Джони идва и в София за концерт с бандата си Холивудски вампири. Междувременно работи по режисьорски проект с Ал Пачино и преди дни подписа рекорден рекламен договор да бъде лице на парфюм. Джони вдига граала на триумфалното си завръщане от дъното и иска да пие до дъно. Великото вампирясване,
Преди години се пусна слух, че Джони Деп е в България, но се оказа, че това е някаква кампания с негов двойник и български актьор, познат като Жоро Депа. През юни истинският пират пристига за концерта си в София. Той и останалите вампири Алис Купър и Джо Пери са поискали да има подсигурени портокалов джин, италианска бира, френско вино и шампанско, съобщават организаторите. Любопитни подробности от вкусовете на Джони Деп. Италианска бира. Интересно. Беше ясно, че онази лъже нагло за Джони, коментира режисьорът Тери Гилиам. И тук всъщност той визира отношенията с актрисата Амбър Валета. Той е мой тип човек, креативен, изобретателен, великодушен и с огромно желание да доставя удоволствие на своите близки хора. Холивуд винаги е бил свърталище на дегенерати, това пък казва авторът Джон Дърбишайер. Не се хващам на историите за него, Алис Купър, музикант и негов колега в неговата банда. Това е в рубриката Силуети до дъно с Джони Деп и краят на прегледа на печата. Останете с нас тази сутрин в студиото. Очакваме Мариана Стоева, авторката на книгата 144, направена по Акашовите записи. Тя се завърна от едно прекрасно пътуване до Виетнам и ще видим великолепни снимки от тази екзотична дестинация. Добро утро, Бургас продължава, макар че се забавихме малко. Сега ни предстои един невероятно интересен разговор, убедена съм, с Мариана Стоева, която сама по себе си изключително интересна личност. Здравейте, госпожо Стоева, добре дошла при нас. Здравейте и добро утро на Бургас. Познаваме я като автор на книгата 144, която е направена по Акашовите записи, но тази сутрин няма да имаме възможност да говорим за книгата, която също е изключително интересна. Изчерпана е вече и предстои второ издание на обогатено. Това е накратко, което се случва с книгата. Тази книга обаче и всичко, което правите, госпожо Стоева, винаги са вдъхновени от вашите невероятни пътувания, които правите. От колко години пътувате и то все по едни такива далечни и прекрасни дестинации по света? Първо, аз не мога да кажа кое всъщност е първо. Работата ми са Акашовите записи, вдъхновението през духа или вдъхновението ми за пътувания. Аз пътувам благодарение на своите родители, откакто се помня. По този начин, стигайки независимо до кое кътче на България или до кое кътче на света, всъщност аз опознавам самата себе си. Защото на всяка една крачка човек е поставен пред някакво предизвикателство. И това предизвикателство разгръща теб самия. Не пътувам просто за да кажа, че съм била някъде, а пътувам за да опозная самата себе си. И сега всъщност повода за гостуването е точно едно такова невероятно екзотично пътуване до Виетнам, което още ви държи като емоция. Как се чувствате, какво е впечатлението ви най-общо от тази страна, от това място? Тъй като пътуването до Виетнам е пътуваща медитация, вдъхновява ни едно пространство от картата на света и аз и моята приятелка, с които правим такива организирани пътуващи йога медитации, се вдъхновяваме първо като енергия. Тоест, първо ни привлича енергията, не е името на самото място, както е държавата Виетнам. И след това се впуснахме, защото попитахме няколко човека, какво знаеш за Виетнам. Някои от хората смятат, че там все още има война, други се страхуват, защото смятат, че Виетнам е опасна дестинация. Аз лично съм смятала, че е бедно, мизерно място на съществуване и че освен природните красоти, така иначе няма какво толкова да се види. А всъщност това не е така. Кръстихме пътуването, т.е. нарекохме нашето пътуване различният Виетнам. И наистина в момента, в който стъпихме във Виетнам, ние разбрахме, че той е различен от цялата представа в човешкото съзнание, в моето или пък на хората, които познавам. Най-вероятно е различно и в съзнанието на много хора по света, защото ние там не срещнахме някакъв многоброен туристопоток от европейци и американци.
Но Виетнам се оказа нашата невероятна изненада като инфраструктура, като природа, като добри усмихнати хора. Може би първата държава в света, в която хората изпитваха неудобство да получат бъкшиш. Те не го очакваха. Наистина на всички места, на които съм била, а пътувам до най-запад и до най-изток по земното кълбо, това е първото място, в което видях хора, които изпитват неудобство да получат бъкшиш, хора, които работят за това тяхната страна да бъде чута, да бъде опозната. Тези раздори, които са имали Южен и Северен Виетнам, те не се усещат, тя ги няма. За съжаление, обаче, прекалено много колонизатори са минали през Виетнам и този отпечатък стои. Било то като храмове, като архитектура и включително все още в съзнанието на хората. Те обаче много активно и много успешно успяват да го преодоляват. Това отбелязахте преди малко. Те много упорито работят, за да го преодолеят и да привличат туристи. Само че, отбелязахте вие, не този комерциален туризъм на ефтин алкохол и ефтини удоволствия, каквито ние, за съжаление, правим в Слънчев бряг, да речем, или по нашите курорти. А какъв туризъм правят там? Аз поне го усетих като туризъм, който има целта и за който се полагат усилия да завладее човека, който стъпва на виетнамската земя. В смисъл да обърнат лицето на човека към тях като хора, към тях като природа, към тях като труд. Това са едни много трудолюбиви хора. И всичко това... Ето, виждаме това вече. Ето едно от вмешателството. Това беше японския мост в един град, защитен от ЮНЕСКО, Хоян. Това е за архитектурното наследство, което отбелязахте, от многото колонизатори, които са минали през Виетнам. И хората, аз ще кажа един случай, как всъщност работят за туризма. Попадайки в Нимбим, сред оризищата, нашия хотел беше много красив, малки къщички сред самите оризища. Имаше там едно момиче, което работеше на рецепция. И ние, тръгвайки от нашите европейски разбирания за стандарти, за живот и така и всичко останало, започнахме да й предлагаме, просто много я харесахме, започнахме да й предлагаме работа в Европа, че ние можем да й помогнем. Едната жена, която беше нас за Швейцария, предлагаше. И момичето каза нещо много важно. Много ви се радвам, че толкова много ме харесвате, но аз учех толкова години туризъм, за да остана във Виетнам и хората да научат за нашата страна. И нито няма, тя всъщност каза, и няма нищо, и нито едно нещо, което да ме накара да напусна Виетнам. И така ли е всъщност с младите хора на Виетнам? Няма ли го това изтичане на млади хора, както е в България, например? Говорихме с единия гид, който ни придружаваше в Нимбим и по светилищата в Нимбим. И ето, виждаме. Човекът, това, което сподели, това е от китайската династия. Останало това е в Хоян. Това е вече от китайското наследство. То се вижда, то много вижда ясно се по архитектурата. Кое откъде идва, да, точно така. И тогава гида каза, че младите хора си остават във Виетнам и че имат доста добър прираст, тоест има раждаемост, децата им ходят на училище, поне по местата, ние не ходихме по туристически места. А в смисъл, разбира се, като Хоян, който е град на ЮНЕСКО, бяхме и на други места, но ходихме на много такива, които не са за масовия турист. И там видяхме спретнати деца, чистота, хора, които са внимателни. Това, което всъщност за виетнамците може би е минус, всъщност не знае дали е минус, те разговарят с чужденците само през транслейтор на телефона. Те не говорят никакви... В смисъл не говорят английски и не се стараят да говорят английски, което беше доста така... В първия момент човек се стряска, дръпва си и казва, как ще се разберем сега. Да, да. Добрата новина е, повечето знаеха руски, през руския се разбирахме. И в крайна сметка стана ясно, че Вавилон и възникването на многото езици всъщност не е попречило хората да общуват помежду си чрез сърцата си. С много хора се разбирахме чрез прегръдката, чрез усмивката,
чрез кимването. И накрая, когато си тръгнахме от това последно хотелче в Оризищата, то беше семейно, излязоха всички хора. Бабата, дядото, децата, майката, бащата, брата и се разплакаха. И това остана така много дълбока следа в мен за място, на което ти се чувстваш посрещнат, място, на което ти е ясно, че си гост, място, което те предизвиква да го пазиш, да го цениш, да го почиташ. И място, на което хората все още са хора, след като са реагирали така. Да, това не са хора, макар не са хора озлобени, не са хора, които искат да ти вземат повече, отколкото са определили за определената стока или за определената услуга. Виетнам ме изненада със своята инфраструктура. Огромни градове, които строят и не пускат. Беше в първите снимки това на един остров, най-големия остров на Виетнам, Фукок, където са направили архитектура, взели са различни части на света. Има от Италия, има от Англия, има от Испания, има от Америка. Огромни прави улици и никакъв живот. И ние попитахме това да не би да е... Не, да подготвят самата площадка за някакъв филм, а те ни казаха, не, все още не са минали актовете за приемане, все още няма навсякъде вода, електричество, не сме тествали сградите и когато всичко е готово, ние тогава ще пуснем хора вътре, което при нас не се случва точно така. При нас изобщо не се случва така. Тук бяха тези панерчета, лодки. Техните пазари, ето виждаме едно прекрасно виетнамско момиченце. Хората си обличат дечицата с традиционните носи и така ги извеждат на разходка, което за нас също беше изненада. Това не е в малките населени места, това е в големите градове. Това е града на финерите, Хой Ан, в който той е толкова който е много магичен. Точно така, това е много магичен град. Наистина носиш отпечатъка най-вече на китайската династия. И тук можеш да срещнеш толкова много лица на самия Виетнам, толкова много лица. Тук ни се наложи да прекусим една гора късно вечерта в 12 часа, за да се преберем до хотела. И за всички, за които ме питат дали е опасно да бъдеш във Виетнам, да кажа, че не е опасно да пътуваш във Виетнам, да се предвижваш по улиците на Виетнам. Хората са толкова дружелюбни, толкова сърцати, никой не отказва помощ. Отбелязахте, че разрешената скорост, нещо, което аз дори не мога да възприема сега, все още не мога да го възприема. Максималната разрешена скорост по техните магистрали, така да ги наречем, скоростни пътища, колко е? 60 км в Южен Виетнам и 100 км в Северен. Но в Северен Виетнам инфраструктурата, т.е. пътищата не са чак толкова добри, колкото са добри в Южен Виетнам. Южен и Среден Виетнам. Ние бяхме изумени, просто защото искахме да видим един мост преди да отлетим и няколко пъти помолихме шофьора поне да малко кара със 70. Да кара. Той каза, не съжалявам много, но правилата са за това да се спазват и той караше през цялото време с 59 км на път сълза, път, който мисля, че ние в България нямаме. Явно тези хора наистина са, да, както отбелязахте в началото на разговора, в крайна сметка и за там може да кажем как ще ги стигнем. Да, и тях. Дори, така че няма от какво да се... Ето тук виждаме много интересни. Това е една от забележителностите на Далат, един град, който на 1500 метра, наричат го и малката Швейцария, и малкия Париж. Уникален град с невероятни градини и цветя. То се вижда. Самият град е интересно, че той не се посещава много от чужденци. Говоря европейци, американци. Тук идват повече азиатски туристи. И той е толкова пъстър, наситен на къщата, която видяхме. Тя е една от забележителностите. Казва се Crazy House и ние имахме късмета да бъде свободна за нас и ние да спим. Тя от 8 часа започва, отваря врати, става туристическа атракция. В 8 вечерта затваря и ни осигурява спокойствие. Ето тук виждаме всъщност, и прекрасни плажове. Плажовете не са едно от... Хубави са плажовите, но не от тези дестинации, които са... За такава почивка. Да, за такъв тип почивка. Но това, което видяхме с хубавия плаж, е на остров Фукок и там има изградено невероятно съоръжение. Това е кабинков лифт,
който преминава над водата, ето го, тук вижда се много добре, който преминава над три острова, за да стигне на четвъртият остров, където е изграден един невероятен аквапарк. И това се ползва като градски транспорт. Това си е туристическа атракция, за това, да. Защото на този остров, където е изграден атракциона, не живеят хора. Да. Всъщност хора живеят и на лодките, то тук не се вижда много добре, но цели семейства живеят на лодките, които тези виждате. Тези лодки, които се виждат тук. Да. Някъде те са свързани с едни понтони. Това е такава ферма за перли. А всъщност те добиват перли. Ето това е аква-атракциона. Вие отидохте и до там. Да, разбира се, пуснахме се навсякъде, защото за нас е важно, когато стигнем до едно място, в почет, в уважение, да разгледаме всичко, до което можем да бъдем допуснати. Като време, разбира се, това е храм на същият остров. Между другото, вьетнамците нямат точно установена религия, да, или вяра. Да, всеки... Много е странно. За нас беше много интересно да разберем това. Много от тях са християни, в смисъл протестанти, дължащо се на влиянието на Франция. Има изградена мини Нотр-Дам в центъра на Хо Ши Мин. И там имаше много френски кафета. Така, но те нямат точно определено божество, вяра, но имат много храмове, почитат ги, но най-често срещаната богиня всъщност, защото е богиня, това е Куан Ин. И те почитат майчинската, женската енергия и вярват в нея. През снимките мина една голяма статуя, направена от цветя на Куан Ин в един от храмовете на Далат, а Далат има уникални храмове. И те имат много интересно, че пред тях се почитат и хора, герои. В смисъл има специални такива храмове, в които се почитат хора, герои. Има такива и от китайската династия, има и от попреди, но те си ги почитат като божества, влизат като храм, вярват, молят се. Вие сте човек, който се занимава с духовните енергии много. Духовни хора ли са вьетнамците? Казахте, че излучват невероятно спокойствие. Излучват невероятно спокойствие, но не са духовни хора по начина, по който аз приемам духовния човек. Говоря за себе си, разбира се. Почитат, имат вяра, търсят закрила, но нямат тези места, в които хората работят за духа, т.е. служат на духа. Ако мога така да кажа, като ако мога да сравнявам, примерно с един Непал. Да. Нали, с един Непал. Духовни хора, всъщност всеки един човек е духовен човек, затова защото ние живеем благодарение на духа в нас. Силата, която ние имаме, е духа, който живее вътре в нас. И всички ние по своята природа сме духовни. Въпросът е дали сме се обърнали и дали вървим към опознаване на своя дух. Та, от тази гледна точка, те не вървят към опознаване на своят дух, но въпреки това са добри хора. Да, може би нямат и нужда от това. Може би го познават своя дух достатъчно добре, след като са толкова спокойни, усмихнати, приятелски, любящи, след като се разплакват, след като изпращат гостите си, те, да речем, никога не са изгубвали духа си. Точно така. Те са обърнати към простичките неща, а простичките неща всъщност те водят да уважаваш и да обичаш това, което те храни, земята, това, което те закриля, растителността, с която изграждаш своите домове, молитвата за слънце или за дъжд, за техните оризища, защото за някои от тях това е прехраната. И да, може би в този смисъл, чрез простотата на всичко, което те искат и към което се стремят, може би да. Тяхната духовност е останала цяла. Друго интересно за бита на виетнамците, всъщност, дали успяхте нещо за икономиката да научите? Как съществува тази държава? Какво произвежда? Как се издържа? Какъв е те поминъка? Имат износ на ориз и също така, мисля, че имаха каучукови гори. Те също така имат и пристанища, разбира се, и
и по този начин също акумулират средства за своята икономика. В интерес на истината, може би само липсата на добре говорещи гидове при нас си оказва влияние, защото ние понякога това ни е целта, да разпитаме в определени моменти, да разпитаме как живеят хората там, да, но да. Това, което успя да ни обясни единият от нашите водачи, е, че средната им заплата всъщност е около наши български 4-500 лева, което нас, честно казано, ни изненада. Може би и цените обаче са ниски. Цените са били много по-ниски преди пандемията. Да, сега в сравнение с България, с Европа, те пак са по-ниски, но са по-високи от това, което преди това е било във Виетнам. Разбира се, те, движеща сила за тяхната икономика е множеството марки, които всъщност произвеждат продуктите си във Виетнам. Да, изнесени производства. Изнесени производства, да, във Виетнам. Да, на много места човек може да намери всякакви марки. Още нещо изумително. Наистина, че с толкова ниски заплати, а всъщност успяват да останат едни истински добри и спокойни хора. Но явно и живота е по друг начин устроен там. Така че да не се очудваме на това. А какво си хапват? Какво ви впечатли в храната? Видяхме улична храна на снимките. Да. Имаше така и някои деликатеси, но в същото време и някои неща, които нас сега европейците много ни плаши, защото ни заплашиха, че може да се наложи да ядем щурци. И ние сме ужасени от това. А там тези неща ги ядат от стотици години. Точно така. Нашето изумление за Виетнам по повод на храненето беше следното. Тези мънички хора, защото те са мънички, те не са просто слабички, те са мънички. Древнички, да. И сидяха навсякъде по улицата, бях оставила тук едни снимки, където има ни мънички. Тук дечицата, най-малките дечица в България сядат на тези столчета, точно е такива. Тези пластмасови столчета са навсякъде, във всеки град по центъра. Така, и тези хора сядат на тези столчета и си купуват храна от улицата. Има всевъзможна храна, голямо предлагане на храна. Тези хора постоянно ядяха. Постоянно някой ден и яде. Това е магия. Може би за всички нас, които дори малко дадем. Може би в качеството на храната и частотата на самата храна. Може би храната е истинска. И може би протеина на скакалеца е много по-полезен и освоим от организма на човека. От свинското месо, да рече. Да, примерно. Да, наистина има екзотични храни. Ние си позволихме и рискувахме с екзотиката на плодовете и на зеленчуците, но не и на протеините. Те имат много хубава, поне на мен много ми харесва азиатската храна и те приготвят прекрасно. Какво ви хареса най-много? На улицата, ние бяхме много впечатлени от една закуска, която аз оприличих на домашна йовка, но тя беше направена от ориз и беше пълна с кайма, много финно направено. Но всъщност най-впечатлителното във всичко това беше едно сосче, което ни даваха. На нас много ни харесваше сосчето, докато не разбрахме, че това сосче, с което е известен Виетнам, е рибен сос. Да. Да. Всъщност чувала това ми стана любима закуска. В момента, в който разбрахме, че това е рибен сос, границата в ума, да, в нашето мислене, веднага си оказа влияние. И ние от другия ден вече не закусвахме с рибен сос. Ех, пак добре, че не е бил сос от щурци или от бобулечки, да речем. Ориза приготвят много вкусно. Ние ядохме... Ето, виждаме тук хранителни стоки. Това е невероятно. Не, това е на улицата пазар, един от най-големите пазари на Фукок. Те са нощни пазари. Това, което видяхме преди това, се взема... Ти си избираш какво искаш да ядеш, те ти го варят и ти го приготвят. Това, което е, че храната е прясна. Това е от нощния живот на Хошимин. Точно, щях да попитам. Това е Хошимин. Един милионен град, в който беше толкова чисто и подредено. Ето това е мини Нотр-Дам в Хошимин. Да, френското влияние. Толкова подреден град, толкова чист и... Пешеходците не са много на почет, в смисъл... Ето ги пластмасовите столчета. Да, ето ги столчетата. Това е в центъра на Хошимин. Уличките на Хошимин. Много интересен град това е
хошим зад гърба с небостъргачите. Това, което прави невероятно впечатление е, че всичките небостъргачи, колкото и да са високи, имат зеленина от да. Тях. Това не може да ни направи впечатление. Толкова много мотори, такова плътно движение в Хо Ши Мин. Както казах, пешеходеца не е на почет, но когато виетнамец види европеец да преси, те карат бавничко и не се нагрубяват и се изчакват. Изкача някое момче и спира на улицата, ние преминаваме. И така и едно момче ни каза, не се притеснявайте, колкото и да ви изглежда опасно, никой няма да ви застраши живота. Никой няма да ви изгази. И всъщност отбелязахте, че там няма жертви на пътя, няма катастрофи. Не видяхме. Ние минахме от Южен до Северен Виетнам. Ето тук градове, да отбележим обаче, че това е мястото... Където е сниман Кинг-Конг. Това е Нин Бим. Преди това... Или някъде има снимки в реката, в която се движихме. Тук идват много младоженци. Тук беше много интересно, защото булката носеше обувките на младоженеца. Той просто измъчено катерише по чорапи нагоре. Това са оризащата. И тук се качваш в лодка, движиш се между самите оризаща. И най-забележителното беше, че хората управляваха лодката, т.е. греблата с краката си. Да. Да, и така гребяха. Попитахме да не би това да е направено като атракция за туристите. Да, увериха ни, че това не е така от край време, за да може ръцете им да са свободни и дали да ловят риба или за нещо друго, но ръцете им да бъдат свободни. Ние се возихме в други такива техни традиционни лодки, като панерче за хляб. Да, и плетени такива. На плетени панерчета с един човек вътре и двама от нас. И така, изглежда доста опасно и нестабилно. Изглежда опасно, всъщност е много стабилно и напълно безопасно. Виждала съм един път в един филм такова панерче и ми направи много силно впечатление. Наистина, Мариана, невероятна пъстрота, невероятно разнообразие, концентрирано в тази една страна. Споменахте, че от край до край я прелетяхте страната. Mm-hmm. Няколко вътрешни полета. Пет вътрешни полета. Това беше единственият начин така релаксиращо да прекусим Виетнам, защото сами разбирате, че с 60 км би било да. Доста... Изнервящо за един европеец. Да, и защото отиваш за определено време. Да. Има хора, които могат да си позволят да останат месец-два, но ние отиваме за 14 дни и нашето желание беше плътно да познаем различността на Виетнам. И пак казвам, чрез различността на едно място, на което стъпваш, ти опознаваш своята различност като човек. Научаваш се колко по-широк си, отколкото дори съзнаваш. Чрез приемането, чрез това дори да вкусиш храна, която на пръв поглед ти изглежда невероятно. Невероятно да можеш да поемеш в устата си. А всъщност се оказва много по-истинско от това, което ние ядем тук. Беше много вкусно. Със сигурност беше много вкусно. Те приготвят уникален рис и всякакви вариации. И морските им дарове също така бяха много вкусно приготвени. Храната е чиста. Храната е чиста. И всичко като че ли звучи наистина по-истинско там, дано да успеят да опазят културата си все така истинска. Но наистина изключително интересна дестинация. Към какво ще ви вдъхнови това пътуване? Дали ще роди някакъв нов проект на Мариана Стоева? Почти това е достойно за изложба да се направи. Не всички снимки са мои. Разбира се, част от снимките са и на други хора, които бяха с нас. Ние бяхме група от 12 човека. Но да, снимките... Ние не снимаме себе си, това е много така, много различното. Селфитата не са много. Селфитата са минимум, ограничени са селфитата, ограничени са и общите ни снимки. Имаме от това пътуване мисля, че имаме 4 или 5 общи снимки. Да. А стотици? Но стотици други снимки. Да. А мен всяко пътуване ме вдъхновява и всъщност аз когато се върна от някъде, имам потребността да отида някъде в България и ние съвсем скоро с една друга група си обиколихме така 29 човека бяхме. Направих пътуваща медитация до Свещари, до Демир Баба Теке, до Яка
батеке, които не са толкова познати, специално якезалаба батеке, което е много наблизо, с много силна енергия. Така че аз се вдъхновявам от хората. Не е задължително да отида толкова далече, за да бъда вдъхновена. За мен вдъхновението е всеки ден. Всеки ден човек пътува дори в самия себе си, но за мен е много важно да позная земята, на която съм се родила. За мен е важно да позная хората на тази земя. И всеки път, когато имам възможност, аз отивам до някое непознато кътче. Има кътчета, които ме привличат. В някои отивам по два пъти, защото мисля, че Виетнам ще бъде една от тези дестинации, която ще ме върне при себе си. И не планувам. Нямам план къде ще отида след няколко месеца. Да, но друга дестинация води класацията на най-любимото място по света, където сте била. Моята най-любима, най-незабравима дестинация, която всеки път ще държи сърцето ми в любов, в почет, в изправеност и в светлина, всъщност е Непал. Защо? Непал за мен беше като дом. Първия път, когато отидох, отидохме с моята приятелка, тази Даниела се казва, тази с която организираме и тези пътуващи медитации по света. Но така стана, че тя трябваше да дойде 4 дена след мен, т.е. аз отидах сама. Попаднах в един град, Катманду, който е милионен град, в който няма имена на улици, няма настилки, всичко е прашно и ни кабели висят от всякъде. Оказа се, че съм се объркала датите на резервация на хотела, но хората все пак ме сложиха в една стаечка без прозорци. И тогава в тези 4 дни, в които аз бях сама и човекът от хотела ми обясни как да вървя и къде да вървя, и аз в момента, в който излязох сутринта в 9 часа от хотела, когато се върнах в 5:30-6, той беше пребледнял и изплашен, че не ми е взел телефона и че мен ме няма. Всъщност аз в този ден минах целия Катманду, като че просто някой ме водеше за ръка, и целият този аромат на инсенти, тези хора, които ти се усмихват, не нося страха в себе си, за да вляза там, където бъда поканена. И имаше хора, които ме каняха, пиехме чай в техните домове, и аз така си изкарах цял ден, този първи ден мой в Катманду, най-вероятно той ме спечели. И след това всичко, което виждах край себе си, дори най-маничките деца, които събират ръцете си и ти казват намасте, Бога в мен се прекланя пред Бога в теб, или когато аз съм в това място в себе си, което е любов, истина, вяра, светлина, и ти си в същото това място в себе си, ние сме едно. Макар трудният живот, който имат непалците, макар това, че те са хора, които да очакват бъкшиш и всичко останало, просто самата земя, самото място, трудността, в която живеят тези хора и духа, който носят, просто ме прегърнаха. Аз се чувствам у дома си. Няма друго място извън България, защото България със сигурност е моя дом. Няма друго място на планетата Земя, на което съм била. Съм била на доста места, което да ме прегръща по начина, по който ме прегръща Непал. И тъй като, за съжаление, нямаме повече време, а пък много ми се иска да поговорим и за още дестинации, но днес всъщност посоката ни беше Виетнам и видяхме прекрасни неща, чухме изключително интересен разказ. Аз самата пожелах си също да отида там, наистина е много красиво. Само накрая да попитам, планувате ли вече следващото пътуване? Имаме вдъхновение за следващото пътуване, и то е Япония. Очакваме различността на Япония. Много е хубаво, че на някои от местата, където отиваме, има българи и те могат да ни помогнат. Специално за Япония има едно момиче, което живее там, и много бихме искали с нея да се разходим. Там поне говорят английски. Там говорят английски, но не. Езикът сега във Виетнам стана ясно, че не е преграда. Да. Може би е истинския път. Това, че общуването е истинския път. Общуването е истинския път, и общуването, понякога ние сме свикнали да общуваме чрез думите, да бъде чута думата ни, да сменим интонацията, за да повлияем на някого.
наистина искаме да бъдем чути. Говорим за това да изказваме своята истина, но понякога сме много гръмки и не чуваме другите. А когато се снижим, когато се смирим, когато разберем, че примерно да едем, единственият начин е да мълчим и чрез израза да покажем какво желаем и другият отсреща да се усмихне и да ти посочи какво, това ли имаш предвид, така както са общували, казват лемуриците, атлантите, чрез интуицията, импулсите, които единият човек излъчва към другия човек. Едва ли не телепатично. Да. Наистина, наистина звучи омагьосващо. Много благодаря за този прекрасен разказ и се надявам вече по-често да ни гостувате с различните пътувания, които организирате за Япония. За кога го обмисляте? Япония ще бъде 2024 година. След година да, ще бъде. Да. А сега има нужда от добра организация. И България има места, които непрекъснато посещавате. Мариана Стоева извършва там своите медитации, така че ако искате да научите нещо повече за това, намерете я във Фейсбук, Мариана Стоева. Да. Просто в Фейсбук ще разберете, ще видите много снимки, ще разберете много от събитията, които организира тя. Така че останете на тази вълна, директно общувайки с нея. Успех и още много прекрасни дестинации, а ние продължаваме в предаването с по-интересното и любопитното от света на спорта. Есмера Ибрям ще бъде тук. Добро утро, Бургас! Продължава с по-любопитното и интересното от света на спорта. Здравей, Смерай! Днес е денят на спорта. Честит празник ти пожелавам като спортен благодаря журналист, като спортист. Сега ще разберем какво се случва днес, 17 май, в деня на българския спорт в Бургас. Наистина честит професионален празник на всички работещи в сферата на спорта. Днес е деня на българския спорт, нещо, което изключително много обичам. Това е спорта и винаги съм била част от него, дали от едната страна в сега малко по-към, да кажем, организационната и от другата като журналист да мога да заснемам всички неща, които интересни се случват и където мога да бъда, разбира се. Така че наистина е много важно да се спортува, защото спорта е здраве, както всички знаем. Така че нека да обръщаме повече внимание на него, не само на този ден, а през цялата година. Честит празник и от мен на всички спортисти. Прекрасно събитие ни очаква, не по повод деня на спорта, но може да се каже, че е свързан с големия спорт в Бургас. Откриване на зала Арена Бургас, тази невероятна, прекрасна зала, която краси града ни, но просто трябваше да се довършат някои детайли, защото това наистина е огромен проект. И стигаме вече до официалното откриване на залата. Официалното откриване на залата ще се случи утре на 18 май в четвъртък. Арена Бургас ще бъде открита тогава. Събитията в програмата стартират от 18 часа. От 19 ще се проведе матч номер 3 от полуфиналната серия на Национална баскетболна лига между Черноморец и Рилски спортист. Като пак да кажем, входът ще бъде свободен, така че ще могат всички хора, искащи да видят това ново бижу на Бургас. Заповядайте, трябва да напълним залата. Като министъра на младежта и спорта Весела Лечева и кметът на Бургас Димитър Николов, те ще открият програмата по случай от откриването на залата. Ние обаче вчера бяхме в зала Арена Бургас, като имахме възможността да говорим предварително с господин Димитър Николов. И както обичат да казват някои колеги, ексклюзивно за канал 0. За канал 0. Да, точно така беше. Между другото, нямаше други колеги в залата. Ще видим и какво каза треньора на Черноморец Васил Евтимов преди мача и за новата зала. Ние вчера с колегата Валентин Будаков бяхме там и той, разбира се, изчисли, че 3030 дни е било
както е дошъл Сергей Бубка, т.е. от копката на от първата копка. Наистина са много дни, дано тези 3030 дни да бъдат, да има някаква символика в тия тройки и наистина... Да има добра символика. Добра символика, просто... Късмета беше според мен на баскетболистите на Черноморец, които ще останат в историята с първата си тренировка там. И нека сега да видим... Да видим първо с Димитър Николов интервюто и след това с Васил Евтимов, треньорът на Черноморец. Господин Николов, Бургас се превръща в безспорен лидер по отношение на материалната спортна база. След уникалният плувен комплекс, ето че сме в очакване и на Арена Бургас да отвори врати. Чакането си заслужаваше. Чакането, нервите, проблемите, които възникнаха по COVID-кризата и всичко останало си заслужаваше. Бургас има нужда от такава. Не само Бургас, цяла Югоизточна България, всички населени места около Бургас, хотели очакват голяма зала с много събития и големи събития. Така че чест и привилегия за нас да бъдем домакин на такава уникална, най-много функционалната зала в момента е в България. Няма спорт, който да не може да се провежда тук. Пропуснахме няколко домакинства, но да се надяваме, че в бъдеще ще станем свидетели на такива. От днес буквално започваме да букваме всякакви събития, концерти, изложения, спортни събития, културни събития. Списъкът е дълъг. Да ви кажа, сметнах 3030 дни след като направихте първата символична копка с легендарният Сергей Бубка. Зала Арена Бургас ще отвори врати. На Сергей Бубка обещахме да го поканим на следващото европейско в зала, което ще се проведе. Вече сме подали заявка до Министерството на спорта, до Българската федерация, до Европейската федерация по лека атлетика. Очакваме Федерацията по лека атлетика да ни одобри. Остава да ни донесе късмет залата на баскетболиста. Да, кушовите, с които работят, които ми носят късмет, специално сме ги донесли от Бойчо Брънзов тук, за да носят победа. Успех! Господин Евтимов, да се надяваме, че новата Арена Бургас ще донесе късмет на Черноморец, за да го видим на финалната права в първенството. Адаптират ли се момчетата в новите условия? Еми, не знам, за първи път сме в залата. Разликата е огромна между Бойчо Брънзов и Арена Бургас. Затова сме тук. Имаме два дена да се подготвиме, да постреляме, да усетиме как ще бъде обстановката. Така че с нетърпение чакаме четвъртък да дойде, да напълним залата. Всичките хора от Бургас, ако имат възможност да дойдат, дори и да никога, да, винаги добре са дошли, дори и да не са, никога не са ходили на баскетбол, нека поне дойдат да видят съоръжението и народа им хареса. Защото баскетбол е наистина една приятна игра. Ако имат деца, примерно, нали, които да се запалят, за да могат да дойдат и да видят, че е наистина, както каза, баскетбол е много приятен спорт. И надявам се да напълним залата, да ги зарадваме. Също така и кмета господин Николов да го зарадваме с на рождение, защото разбрах, че има рожден ден. Ще бъде голям ден за Бургас. Затова искам да играем мъжки, здраво и най-вече да спечелим матча, защото все пак не сме на полуфинал доста години. Баскетболния Черноморец не са били толкова далече в първенството и от тази година имаме тази възможност. Просто сега тези два матча, които ги играем вкъщи, искам да ги спечелиме и да съответно да отидем на финал. С тази зала Черноморец трябва да атакува и евротурнирите. Може да си го позволи вече. Искам да мислим матч за матч, защото още сме далече от евро и трябва да отидем на финал, за да може да стигнем до евротурнирите. Два матча са за 48 часа. Всичко зависи от нас, с каква настройка ще излезем и желанието за победа, разбира се.
Видяхме ексклузивни интервюта за Валентин Будаков. Бяхте там първите, които бяха допуснати в зала Арена Бургас. Утре предстои откриването на залата и тази баскетболна среща, която чакаме с вълнение. Както коментира ти, любимия спорт на кмета Димитър Николов е баскетбола. Само да кажем още няколко неща за зала Арена Бургас. Тя е на 5 нива, следователно може и да видим и кадри от самата зала. Заснехме вчера. Тя е на 5 нива и единствената в страната, която отговаря на всички изисквания, позволяващи домакинско първенство, както на европейско, на световно, по лека атлетика, на закрито. Освен всички лекоатлетически дисциплини, в нея ще могат да се практикуват хандбал, баскетбол, бойни спортове, волейбол, художествена гимнастика и много други. Може би ще видим и сега кадри след малко. Съоръжението включва 3 тренировъчни зали, както и 3-етажен паркинг, допълнителни обслужващи помещения. Има ситуиран прес-център за всички журналисти, които между другото влизат отзад, имат специален вход за журналисти и за прес-център. Ще може да видим. Сега виждаме кадри от тренировката. Да, но имаме от... И от залата имаме кадри, какво има. На мен ми направи впечатление, навсякъде има достъп за инвалидни колички, както за майки с бебета, имат специални помещения за повиване и сменяне на бебетата. Наистина са се постарали много. В залата има всичко, каквото е необходимо за спорт. Има, разбира се, стая за допинг, така недолюбвана от спортистите, но пък има специализирана, необходима, за да се чувстват и те, и хората, които си вършат работата като допинг-чингета, да всичко да се случва по най-добрия начин. Наистина е изключителна залата. Утре всеки посетител ще получи на някой от трите пункта на входа на съоръжението безплатен билет с указаното място за сядане. Това ще бъде направено, за да не се избегне струпване и чакане. Вратите на залата ще бъдат отворени 2 часа преди началото на откриването, т.е. още от 16 часа. Видяхме помещението за бебетата, което успяхме и беше отворено да надникнем, като призовават посетителите да изпълняват инструкциите, които ще им бъдат дадени при входа на залата и да сядат на посочените им места в разрешените сектори. Наистина, утре ще е едно, в четвъртък ще бъде едно грандиозно събитие за Бургас, а именно откриването на спортна зала Арена Бургас, както и мача на любимия за всички бургазли Черноморец. Ще излезеш срещу рилски спортист и им пожелаваме успех. Успех, дано увенчаят наистина с победа този голям ден за Бургас, откриването на зала Арена Бургас. Днес от 15 часа ще бъдат връчени наградите на бургаските отборни първенци от общинските ученически игри. Да, на специална тържествена церемония от 15 часа в спортна зала Бойчо Брънзов ще бъдат наградени бургаските отборни първенци от проведените общински ученически игри за 2022-2023 година. Събитието Бургас обича спорта ще бъде подарък от община Бургас за най-добрите спортисти в ученическа възраст и техните треньори. Това е по повод днешния празник, Ден на българския спорт и професионален празник на работещите в сферата на спорта. По време на церемонията ще бъдат отличени над 200 ученици от 5 до 12 класа, разпределени в 34 отбора от 13 различни бургаски училища, които са първенци в следните видове спорта, именно футбол, баскетбол, волейбол, хандбал, шахмат, тенис на маса, бадминтон и лека атлетика. За доброто настроение на празничната атмосфера ще се погрижат мажоретен състав на Търговска гимназия, клуб по спортна акробатика Нефтохимик Бургас с хореограф Диана Колева и формация Морски песъчинки с вокален педагог Милена Добрева. Така че наистина днес от 15 часа ще има
такъв спортен празник по случай Деня на българския спорт. А ние продължаваме с ватербол. Втори комплект медали за Черноморец, ватерпол, девойки. Втори комплект медали, това попълни актива на ватерполния Черноморец за сезона 22-23 година часове, след като юношите на У-17 грабнаха сребърните отличия. Настъпи време клубът да отговори на въпроса кой сега е шампион. Безапелационен номер едно в България са девойките. Миналия сезон те приключиха с бронза, но сега възпитаничките на треньора Петър Йонов покориха върха в държавното първенство за жени У-17. Освен шампионска купа, гордо за клуба са и трите номинации за отбора. За отбора приза за най-добър вратар получи Стела Милева, за голмайстор бе обявена Валенция Тодорова, а Виктория Златева грабна наградата за MVP на суперфинала. В крайното класиране Черноморец събра пълен актив от победи и заслужено триумфира с златните медали в шампионата. В полуфинала пък отборът разби Ботев 2000 с 17-6. В финал бургаския сблъсък за титлата победителките се наложиха с 14-9 на гражданките си от Арена Бургас. От своя страна сребърните медали Арена стигна след победа на Тарда с 20-7. В спора за бронза Ботев записа успех с 13-11 срещу Арда. Домакин на суперфинала държавното първенство за жени от 17 бе басейнат в Меден Рудник. Купите и медали бяха връчени лично от господин Димитър Николов и от члена на управителния съвет на Българска федерация водна топка Йордан Георгиев. И така Черноморец е шампион при девойките У-17. Наистина добра новина, а ние продължаваме с нещо любопитно. Една по-любопитна и различна фотосесия. Знаем, когато настъпи такъв момент да имаш дете в очакване всъщност и все повече бремени избират да запечатат този много момент. Много модерно стана. Но пък разбира се, винаги има една греда в случая. Бременна съпруга отказва фотосесия, тогава съпруга ти е направил вместо нея, защото вече е бил платил. Така че нека да видим тази интересна фотосесия. Този експеримент. По никакъв начин, според мен, той не е отстъпан неговата съпруга. Значи, абсолютно всички фотографии е много лесно да снимаш красива жена, но пък да дори имаш... Дори и бременна, но пък да имаш такъв модел, за мен това си е наистина голямо предизвикателство, но пък човека вече си е дал парите, така или иначе, защо той да не запечата този момент, когато съпругата отказва. Ето винаги има насреща жертво готовен в жертвоприношение, можем да кажем мъж, защото той все пак постига според мен резултатите от към корема за... Може би, даже той е в по-напреднала, според мен, бременност, но пък е много-много интересно. Важното е да се забавляваме, защото в крайна сметка това ни остава, но със сигурност тяхното семейство ще си спомнят този период по този начин. Така, ще имат хубав спомен, наистина. Наистина е много, според мен, любопитно и интересно. Така че, моля всички, ако имате и искате да се забавлявате, нека да го направите. Според мен ще има желащи фотографи и то за това трябва и заснемат данни. Това. Трябват и данни. Трябва мъжа да притежава въпросния мускул отпред, за да може да се нарисува така и да се снима. Да, по принцип, казвам, много е лесно, когато имаш изваян модел на среща ти, да. Но ето от това нещо. Пак може да стане красиво. Аз мисля, че видяхме така забавни и готини снимки. С още нещо забавно ще завършим тази сутрин. А днеска по случай Деня на спорта ще завършим с това. В понеделник видяхме какво е да имаш мускули и да обаче не винаги, че това са най-важните. А днес ще видим какво е да тренираш точно за този спорт и да нямаш спаринг на среща ти, но пък желанието според мен е най-важно и любовта към този спорт, дори и да нямаш всичко необходимо за това, така че нека да видим. Да видим.
А, бас, Серхат. О! О! Үйрөдөс, кайта-кайта. Шынданды көтөрмө деп, шынданды көтөрмө. А, молодец. Смагыл Серхан дейсің, давай. Тағы да, қайта-қайта, алауды ауырдат қосыл, заттыға бер, қолын үйрете бер. Е, това е наистина забавно е, когато се гледа отстрани, но да не ни се случва. С това завършваме днес. Пожелаваме ви прекрасен ден. Бъдете с нас и утре в 8 с още интересни теми и гости. Довиждане!